Бирата – социален лубрикант от векове, но и малък метаболитен терорист. А след бирата, дюнерче или баничка, признай си в коментарите коя храна ти е любима след пиене. Бираното коремче е реално и не е от биричката, а от биричката плюс пицата плюс третата биричка. Бирата вдига инсулина. Да, дори лека бира. Мозъкът ти обаче не е много лек след третата. Черният дроб търпи, мълчи, после се обижда, особено ако му поднесеш и тежка храна след това. Бирата приспива, но не ти дава сън. Мозъкът ти спи като лаптоп в режим в очакване на срив. И въпреки всичко, тя е ритуал. А човек е животно на навиците и на извиненията. Затова пий умно, без вина, без заблуда. Със съзнание и малко зелен чай на другия ден. Още здравословни бомбички, Флама БГ, абонирай се. Ние не те отрезвяваме. Даваме ти инфо, което не махмурнясва. А ти, коя марка бира ти е слабото място?